годините може да се похвали с множество титли. Победители в любителския шампионат през 2007. Няма да чета всичко, защото става изключително дълго, за всеки има по 30 реда, но се ги специално, за да можем да се наслаждаваме на тяхното изпълнение. Александър Коварик. Ето го Сашо, аплодисменти за него. 15 годишен е. Кара картинг от 12 годишен, като професионално се занимава от 2008 година за отбора на картинг писта Варна, Делта Моторспорт в клас Формула А. Още малко аплодисменти за Сашо Коварик, който е само на 15 години. Диан Стефанов, Дидо, къде си? Ето го Дидо. 13 годишен от Варна. Редовен клиент на пистата, днес ще бъде неговият дебют в професионално състезание. Запомнете този болид, този състезател. Добре, имаме тогава друго предложение. Момчета, обявявам имената, излизате от болида, ставате прави до мен, за да могат да ни виждат хубаво. Валю Чолаков и Александър Коварик. Ставайте бързо до болидите. Стигнахме до Диан Стефанов. Дидо, без да сваляте каските, до болидите, точно така. Искаме да ги аплодирате тези момчета, които участват, защото те стават заради вас. Пламен Ташков! Пламене, къде си? Ето го Пламен там. Пламен Ташков е един от най-известните състезатели от Варна, чиято кариера започва през далечната 83-та година. Я дайте малко аплодисменти за Пламен. От 83-та година не е слизал от болида, почти страснал с него. Така, доста неща има за него. Първият му картинг е с руска марка, двигател Honda, състезава се до 90-та година, след което прекъсва. Тръпка да го връща към спорта. 10 години по-късно, като в днешни дни показва своите умения във Формула С, един от най-атрактивните класове. Още аплодисменти за Пламен Ташков, надявам се, че ще бъде сред нашите сериозни участници в специалната демонстрация. Така, пропускам за него четвъртото място на Европейското първенство в югоизточна зона и витез шампион за тази година в клас Формула С. Пламен, аплодисментите са за теб. Сега, Алекс Златанов. Алекс, къде си? Така, Алекс, ставай от болида, моля те. Още аплодисменти за Алекс Златанов. Знаете ли колко годишен е? Само на 7 години! Браво! На този сериозен състезател в професионалния шампионат кара от миналата година. Това, което имам като информация в клас Мини БГ, най-малкият състезател, класе до 9 годишна възраст, навършили, а картовете, с които се състезава, са 60 куби. Още веднъж аплодисменти за нашия малък състезател. Пламен Тодоров, Пламен, къде си? Ставай, сваля и каската и махаш на половина. Към този момент, в който го представяме. Първите настъпки в спорта са от 8 годишен. Кара картинг в клас Мини. Предимно за развлечение, състезава се на всеки рожден ден на картинг писта Варна, за това днес е тук. Още аплодисменти за този състезател. Фаик, 17 годишен. Ето го Фаик, аплодисменти за него, състезава се за отбора на София Ауто. През последните 2 години има 12 старта на международни първенства в Франция, Италия, Белгия, Гърция и Румъния с добро класиране. Аплодисменти за Фаик. Благодаря му, че днес е сред нас и ще участва в специалните демонстрации. Това е професионален състезател от 2002 година. Георги Маринов. Жора, къде си? Ето го Жора Маринов за мен. Състезава се за отбора на Делта Моторспорт. Клиентка с най-много виковни на картинг писта Варна. Аплодисменти още за Жора Маринов. Днес ще се състезава с картинг от клас Формула С 125 кубиков с скорости. Така, имаме представители на правата по картинг на Bull Auto Racing. Представям ги набързо и тях. Петър Малкочев, клас Мини БГ, 7 години, състезава се от 1 година. Пети в своя клас за 2010. Ето го този млад. Изключително талантлив и наперен състезател. Аплодисменти за 7-годишния Петър Малкочев. Петър Юрганов. Клас Мини БГ на 9 години, състезава се от 2 години, носител на серията по 12 медала. Ясен Пръвчев, 12 годишен. Ясен, ставай. Състезател в клас Формула А, трето място във Формула А, джуниор за 2010, носител на 11 купи, състезава се от 4 годишен. Браво чув някой да казва, да, заслужава аплодисменти. Ясен Никола Вели, на 13 години, шампион за 2009, любителския клас, шампион на зимен любителски клас за 2010. Неговата кариера започва като професионален състезател в клас Формула А, а вече притежава и 2 купи. Павел Левтеров, клас Формула А на 13 години. Папка, много се радва, че вече сред нас.
Състезава се от 4 години, носителя на 36 купи. Още аплодисменти за Пламен Лефтеров, Константин Деян Попов с номер 55. От участниците, които отбелязват излез пред тази специално оборудвана машина. Познавате ли го? Дай ли не? Кой е казва там точно? Ето е за неговите фенове. Така, точно на 21 години отдавна състезава се от 2 години в националния ралли шампионат. Автомобилно му е Голф Петров. Точно, благодаря ти, Ивана, за интересно участие с така. Иван Ангелов. Ето Иван за мен. Много фенове и Иван. Благодаря ти, че сте сред нас. Доста сериозно е силито, но на бързи обороти. На 20 години от тази година. Състезателното пилотно състезание ще бъде автомобили и хоби карта.